Здравейте, колеги! Включваме се от ловна дружинка село Чукаларово. Днеска, както виждате, също имаме успешен лов, но малко предистория да разкажем какво се случи и как така ударихме това голямо прасе. Но да почнем първо с имам тук трима... Къде са, бе? Бандити, тук са не. Бори... Заро, къде е? Не го виждам. Заро, другия, я кажете, господа, вие защо стреляхте 40 пъти и ударихте това малко прасе? Какво се случи? Резултата е на лице. Да, резултат има. Искам да ви кажа, че тия момчета направиха такава заря. Даже нова година площада в Кирко нищо няма да бъде. Да, нямаше. В крайна сметка много прасета удариха едно. Но това не е интересният случай. По-интересният е братовчета. Къде е там? Къде е? Братчет, кажи сега ти какво направи? Кучета ми докараха прасето, лаяха го на атак, тръгна да му стрелям един път и оттам вече продължава. Рани го в кръка, скъсал му, да разбрахме сухожилие, но ето вижда се там. Виждате как му е тук кръка. И Румен каза, застигна го и Румен каза, че кръка му е щупен и го кара на много лошо място е. Това ранено прасе, вика, не е хубаво, нали, да е там далече. Искаше да го докара, ходил на вилата. Искаше да докара, той ходил на лов чукотка и знае къде трябва да ги удря. И за съжаление ще каже, защото ще ви кажа какво стана. Отидахме аз, Бисер, Кварталния и Филио да помагаме да взимаме прасето. Обаче като отидахме, се наложи, нали, да се местим на друго място и ние слезахме с Бисер от джипа без пушки. Намерих ми го наистина, Румен си една пръчка, карал това огромно прасе, вижте го. Карал го и той малко искаше така нагоре да тръгне и аз викам, чакай да му фърля една пръчка, да ни идва нагоре, ама да върви по пъдека надолу, наистина като он е вид за чукотка, ще го карам към селото и там да го удариме, да ни го теглиме. И какво да ви каже? Като нападна, в другия клип, който е, там ще ви разкаже по-подробно, но само един съвет да ви дам. Значи, като има ранено прасе, ударите го където ще даде, нито ви трябва вицовете за чукотка, нито нищо, защото в другия виц ще ви разправям каква беля стана, че още глата ме боли. Хубаво, че сме живи и здрави и Бисере да сме се погодим, че сме живи и здрави. Така че коража и геройството в лова не са много желателни. Чао за сега, до другата седмица ще се видим пак.